Здравейте, господин министър. Съвсем очаквано коронавирусът влезе в българското образование още с първия училищен звънец. Големия въпрос е, имате ли план? Нямахме план през пролетта. Факт е, че до сега се сбъдват по-скоро негативните сценарии с коронавируса. В началото очакваме той да остане в Китай, след това да остане в Италия, да бъде за кратко време, лятото да изчезне, нищо от това не се случи. Дали ще по-трудно, може би ще бъде следващите месеци, когато времето ще застуди, когато вероятно ще има традиционните грипни вируси, те ще се насложат с коронавируса. За сега имаме напълно нормални стойности. Стойностите на заразените учители и ученици са пропорционални на общия брой заразени. Среднодневно последните седмици имаме по 200 заразени. Нормално е да имаме между 5 и 10 учители, чисто статистически вероятностно, тъй като учителите са близо 3% от работната сила. Учениците, само учениците без децата в предучилищна възраст са 10% от населението. Тук говорим за стойности, които са едно на 100 000 среднодневно, при условие, че среднодневният брой заразени е 2,5 на 100 хиляди. Тоест учениците, както и в другите страни, боледуват по-малко. Два пъти и половина, по-малко. В момента нямаме свръхстойности спрямо общия брой заразени. Още ли смятате, че училища няма да бъдат затваряни? Ако имаме бум на заразените в община, област, тогава ще се минава изцяло на обучение в електронна среда. Много се надяваме, че тези прагови стойности няма да бъдат достигнати. Много вероятно е обаче да имаме преминаване за една-две седмици в обучение в електронна среда, когато дойдат сезонните грипни вируси. Знаете, при тях е обратното. Много ефективна мярка за пресичане на заразата е това учениците да излязат. Преди беше грипна ваканция, направихме промени в закона, вече няма да бъде ваканция, ще се учи от къщи, да, дистанционно. Последно, задължителни или препоръчителни са маските в училище? Общото правило в момента, независимо дали училище или друго закрито място, е, че маските са задължителни на закритите места. Защото вероятността за зараза, разпространение на коронавируса е много по-голяма на закрито. Ние имахме множество варианти, когато обсъждахме лятото за модели, които да изберем, така че направим училищата по-безопасна среда, от друга страна пък да имаме максимум присъствено обучение. Но общо взето бяха два основните варианта. Един е на смесеното или хибридното обучение, при който паралелките се разреждат или се редуват. Втория, този, който избрахме, на незаимодействието между паралелките. Не можем да накараме децата да стоят целодневно в час с маските. Затова избрахме модела на незаимодействие между паралелките. Той има редица предимства. Недостатъка му е, че когато имаме заразено дете, се карантинира цялата паралелка. Но дори и да следващите седмици да имаме по-голям брой заразени, очакваме в момента, впрочем, карантинираните паралелки са 0,4%. Дори да достигнат 2-3-4%, това означава, че 4 паралелки няма да учат, 96 ще учат. И ще имаме максимум присъствено обучение. Добре, обаче, не е ли безмислено децата да бъдат отделяни в самостоятелни стаи, всеки клас, да не общуват помежду си, след като след края на занятията по-малките в занималните, а по-големите гимназистите в своите профили практически се смесват? Така е. Имаме различни училища с различна организация на работа, различни като големина. Имаме училища с 20, 20, 2000 ученици. С 20 ученици няма смисъл да се прилага каквато и да е стратегия за незаимодействие, тъй като толкова е една паралелка. Затова и когато разписах правилата, отделихме задължителните мерки от препоръчителните. Препоръчителните са тези, които се реализират доколкото и където е възможно. Имаме малки училища, в които деца от повече класове са в една група целодневна организация, тогава стратегията за незаимодействие между паралелките не се прилага в нейната цялост, а може да се приложи за цял клас от няколко паралелки или пък дори за цял етап, прогимназиален етап. Имаме училища с две или три паралелки. Тогава двете от... Да, но да говорим за големите училища, където на децата се налага след редовните занятия да влязат в занималния, малчуганите от А, Б, В, до Ж клас,
са заедно в една група в занималнията. Правилото гимназистите също. Тук има два варианта, профили, които са приложили училища. Един е, доколкото е възможно, да ни ги смесват, но това е ако всички деца ходят на целодневна организация, предимно в начален етап, много високи процента на децата записани в целодневна организация. Е. Тогава класа си върви с групата за целодневна организация. Не е така обаче в прогимназиален етап, където да реч по-малко ученици участват. Тогава говорим за група паралелки, която не се взаимодействат. И се налага те да бъдат карантинирани. Във всеки отделен случай епидемиолога при наличието на констатиран случай на заразен с коронавирус, прави оценка на епидемичната ситуация и това заразеното дете с колко деца е било в едно помещение повече от 15 минути. Те също се поставят под карантина. Впрочем, в момента имаме 107 паралелки под карантина, но имаме и деца, които са извън тези паралелки, които са под карантина, които са контактували с тези. Контактни на заразени деца. Сам заговорихте за това, много родители протестират срещу карантинирането на здравите им деца, само заради това, че са били контактни на някое заразено с COVID дете. Говорят за това, че 14 дни децата им остават изолирани от дома, връщат се на училище, при следващ случай за прогимназиалния етап на обучение, за който говорихме, отново, да кажем, в техния профил се окаже пак, не дай Боже, заразено дете. Отново детето се прибира от дома. Защо не позволява системата с един отрицателен тест за COVID-19 детето да се връща в училище, а трябва да стои 14 дни вкъщи? Защото PCR тест сам по себе си не гарантира, че детето е абсолютно незаразно. Към момента на теста може да има или да го няма причинителя на заразата, но след това той да се е появил. 14-дневния инкубационен период гарантира, че децата, които са били в контакт, няма да заразят други деца. Това е мярка във всички страни. Няма страна, в която да не се прилага тази карантина. Има спорове дали не трябва да бъде по-кратка. Не съм епидемиолог, може да не звуча най-убедително, дали да не бъде 7, 10 или 11 дни, но медицинските изследвания показват, че вирусът се задържа в човешкия организъм, в глътката 10, 11, 12 дни и това е периодът, от 14 дни е периодът, който гарантира, че тези деца действително не са болни. При наличието на сериозен проблем у нас, дигитално бедни семейства, как техните карантинирани деца се включват в образователния процес при положение, че дори нямат таблети от дома? Една част от обучението се осъществяваше с компютри, таблети, лаптопи, но други, включително и чрез телефона, включително чрез носене на материали. Така беше през пролетта. И имаме проблем не само с социално-икономическото измерение на неучастието, но и с културното измерение, отношението към образованието. Тези деца, които не бяха включени в електронно обучение през пролетта, бяха една страна, една част от тях от бедни семейства, които не могат да се позволят, но друга част от тях предимно проблемните деца, които по принцип липсва ангажирано с образованието на децата. И в момента сме активирали работата по механизма, който следим дали всяко едно дете е записано. През лятото работихме за децата след 7-ми клас, там има най-голямо отпадане. Гласувахме помощ, записване в 8-ми клас. Добрата новина е, че освен че записахме много ученици допълнително и деца в детските градини, в образователната система, че се вдига средния брой години, които учат последните 2-3 години. Повече деца навлизат от тези проблемни групи в гимназиален етап. Много е трудно да гарантираме правото на образование на децата, което обаче е задължение на родителите, да ги накараме да ходят редовно на училище. Много важна и добра работа вършат образователните медиатори. Те бяха тези, които носиха материали. Тези деца, които не могат да се включат чрез електронно устройство,
пак ще им бъдат предоставени материали. Много често имат смартфони, да ви кажа, на част от тях. Въпреки, че нямат книги в къщи и лаптопи, имат смартфони. Бил съм в училище, виждам как всички си ги оставят. Получих клипове през... когато бяха затворени училищата, видях, че доста дейности вървят по телефоните. Проповеди и други подобни. Важен въпрос, за който се сещам сега, преди седмици, когато интервюрах здравния министър, на въпроса ми кой ще плаща за PCR-тестовете, както на онези деца, които имат симптоми, изчакват родителите си в изолатора, докато бъдат прибрани от дома, така и за карантинираните контактни деца. Той каза, ще се постараем да не плаща семейството. Да, имаме. Мисля, че решение здравната каса да плаща тези тестове. Нямаме такова нещо като изолатор. Имаме едно неуместно решение в едно училище, будката на пазача да бъде направена като изолатор. Иначе най-нормалното едно дете да бъде отделено от класа, ако има симптоми. Това не означава, че то ще бъде болен от коронавирус. В повече случаи ще има хрема или симптоми на някакво друго заболяване. Не е задължително да бъде отделено и в тясно помещение. То може дори на двора да бъде отделено, като метеорологичните условия позволяват. Бяха наречени изолатори и се говореше за това активно в началото на учебната година. Няма е тази дума в нашите насоки. Да, има в медицинската терминология, но не става въпрос за изолиране и отделяне. Чухме гласове, че няма смисъл децата да се отделят. Въпреки, че винаги сме го... Системата винаги го е правила при грипове. Че няма смисъл да се отделят, защото може в предишните дни или часове да заразят съучениците. Да, това е така, но могат и следващите няколко часа, докато ги приберат родителите им, да го направят. Така че това е една елементарна предпазна мерка, която не е трудно да се реализира. Проблемът е, че много училища имат недостиг на стаи. По принцип имат недостиг на стаи. Знаете, имаме близо 280 училища, с които са на двусменен режим. Някъде дори и на две смени им стигат стаите. И това беше техническия проблем, но като цяло училище се справих. И в момента част от училищата допълват мерките. Бяха 400 училища, които нямаха топла вода. Последно са около 30, но и те ще осигурят топла вода. Нещо елементарно, което може да се... И нещо трябва съвсем да на битово ниво. Да, което трябва да се направи. Прогнозата ви по-скоро присъствено или по-скоро дистанционно? По-скоро присъствено в много голяма част от времето и от паралелките присъствено, но ще има превключване. Превключването е неизбежно, защото вероятно още 10-12 месеца ще продължим да живеем в условията на коронавирус. Поне 10-12 месеца, т.е. цялата идна учебна година. Трябва да намерим формулата, от една страна да сме предпазливи, отговорни, от друга страна да живеем, учим, работим относително нормално. Няма безспорна формула, няма мерки, които да ни предизвикат полемика в която и да е страна. Виждате колко дебати се водят и в другите страни. В една Германия, където решенията са на провинциите, съвсем различни модели са избрали различните провинции и предизвикат различни дебати. Аз мисля, че ние сме избрали относително нормален работещ модел. Училищата се справиха, за което им благодаря. С темата на образованието, това рядко се вижда, но тя е на относително четава и подредена система. Може би най-четавата, най-подредената. Резултатите и се виждат с закъснение, но в такива екстремни ситуации, когато трябва да издържат изпит, тест, както беше 13-16 март, го направиха много добре. Разбира се, те капитализираха и опита, който имаха от предишните години. Като цяло, мисля, че училищата са нормална среда. Разбира се, в една система, в която работят 130 000 души. Тук говоря за училища и детските градини. Има над 900 000 деца, ученици. Няма как да няма проблеми, отделни решения. Това, което наблюдавам, че училищата стават по-реактивни, когато има недоволни родители, че повече се слушват, колкото преди години в гласа на родителите. Не всички, разбира се, но като цяло има положителни тенденции. Тоест, независимо, че една консервативна система, тя се променя с времето и това е задължително. Променя се толкова много по време на затварянето на училищата през пролетта.
Толкова много микроучилищни общности бяха създадени, групи. Само преди 3 години електронните дневници бяха изключения. Сега почти всички училища имат електронни дневници. Има постоянно взаимодействие с родителите. Много повече училища започнаха да използват иновативни методи на преподаване, още повече покрай затварянето на училища. Обърната класна стая, най-вече проектно базирано обучение. Тоест кризата малко или много беше и възможност за промяна. И тя се случва, тази промяна. По-скоро я ускори. Учителите, това, което наблюдавам като цяло, стават по-мотивирани, което е нормално, когато... Това ще кажете и за заплащането. Не, когато получат обществено, когато получат общественото уважение, а те го получиха по време на пандемията. Да. Това силно ги мотивира. Нямах намерение да кажа за заплащане. Добре. Но разбира се, че те са... Не единственото, но задължително условие да бъдат мотивирани учителите. Так като казахте за оценката за учителите и така да завършим, правителството, от което сте част, ще изгласи ли пълен мандат или още преди края на първия срок може би ще си отидете? Ако изборите са редовни, ще бъдат най-вероятно март месец, т.е. след 6 месеца. Ако сега се подаде оставка, най-вероятно няма да бъдат по Коледа изпити, ще бъдат през изборите, ще бъдат през януари месец. Тоест, разликата е 2 месеца. Цената на това да са 2 месеца по-рано и да има служебно правителство, обаче от друга страна, първо да нямаме приета актуализация на бюджета. А такава е необходима до края на годината. Включително и за системата на образованието. В момента имат малко икономия училищата, но много вероятно е с допълнителните разходи да не им стигнат парите. Втората цена да нямаме бюджет за следващата година, което означава най-малкото, че януари месец някои от дейностите няма да стартират достатъчно обезпечени. В това число увеличението на възнагражденията няма да го има. 2 месеца е разликата по отношение на изборите. Добре. Благодаря ви за това интервю. И аз ви благодаря.